За много години на всички и добре дошли в първото ми видео за 2024 година. Пожелавам ви да бъдете живи, здрави и щастливи, както и да не спирате да преследвате мечтите си. Днескашното видео ще изподеля супер важна информация за бъдещето на YouTube канала ми, какви видеа ще има, стримове, както и раздавания. Замислил съм супер много раздавания за тази година, така че изгледайте видеото до край. Преди обаче тази информация ще ви споделя една история относно преследването на мечтите ви. Лично аз имам две мечти. Да бъда ютубър и да се занимавам с градския транспорт в града. Две мечти, които нямат нищо общо помежду си. Обаче със сигурен съм, че всеки един от вас, който ме гледа, има мечти. И съм сигурен, че всеки от вас може да ги постигне. Важното е да имате желание и силна воля. Минавал съм през толкова си изпитания, за да бъда ютубър, си нямате на представа. Едно от най-лошите неща е обаче, когато вашите родители не ви подкрепят с това, което се занимавате. Как съм успял да стигна до това ниво? Честно ви кажа, не знам. Най-вероятно силното желание е да бъда ютубър. Защото и до ден днешен аз не получавам никаква подкрепа от моите родители. Което е тъжно, знам. Но супер много се радвам, че съм успял да изградя една аудитория от 30 000 абонати, която аудитория ме подкрепя. И реално единствената подкрепа, която съм виждал и получавам, е от вас. Вие, зрителите. Точно и заради това аз миналата година реших отново да продължа с контента, защото осъзнах, че няма да бъде много честно спрямо вас да спра да качвам видеа. Осъзнах грешката си и реших да продължа с видеята и да забавлявам, да ви информирам и да засягам теми, които никой не засяга. А затова, гайс, чуйте ме добре. Преследвайте си мечтите и каквото и да възпира. Ако знаете, че това е правилната посока, действайте. И не се подавайте на хейт, на хора, които се опитват да ви саботират работата и тем подобни гадости. Продължавайте само така, напред и нагоре, да следвате мечтите си. А сега да ви споделя и информация за плановете, които имам, относно как да продължа развитието на канала си през тази година. Като за начало да ви кажа, това са планове, които със сигурност ще претърпят промени през годината, понеже никой не знае какво ви е приготвил живота напред за 12 месеца. Но плановете са ми следните. Ще се старая да има по едно видео, един шорт и един лайвстрим всяка седмица. И това ще бъде уикендите. Между петък и неделя ще има по едно видео, шорт и стрим. Много ми се иска да има и през седмицата едно видео и един шорт, но тук вече зависи от това колко съм натоварен аз. Също така за първи път ще си поставя цел, а именно тази година, 24-та, да се опитам да достигна 50 000 абонати. Така че давайте, който не се е абонирал, нека да го направи, няма да съжалява. И също така една много сериозна цел, която никога не съм се поставял и която е доста сложна, а именно да имам около 1000 съпортъри всеки месец в Fortnite. Това какво означава? Всеки, който иска да ме подкрепи, оценява контента, който правя, може да напише моя Supporter Creator код в Fortnite Item Shop и като си купува нещо, така помагате на мен супер много и автоматично помагате на моята цел да бъде изпълнена. Сега интересен факт, декември месец достигнахме 898 съпортъри, 102 неделят от 1000, но това не означава, че аз няма да си изпълня обещанието. 100 000 V-Bucks ще бъдат раздадени и не само 100 000. Обмислям да раздам тази година над 1 милион V-Bucks. И колкото абсурдно да ви звучи, аз ще го направя. Ще го правя поетапно, защото това са наистина много пари, които дори в момента аз не разполагам с такива, но всичко поетапно, ако имаме съпортъри и контента върви, ще продължаваме с раздаванията. Като споменах раздавания, обмислям всеки уикенд да има стрим. Дали ще бъде събота или неделя, не знам, но ще се старая всеки уикенд да има стрим, където ще правя къстъм игри с награди. Ще се опитам в бъдеще да разнообразя тези къстъм игри с награди, като примерно да играем някой Creative Map или нещо различно от това Battle Royale игри, но за момента ще бъдат Battle Royale съдържание. Последният печели гифт, който ще е на някаква стойност. Примерно, ако е соло къстъм игра, победител ще печели около 2000 V-Bucks гифт от мен. Всичко това ще го изяснявам на стрима, така че ударете към банката, за да идвате на стримовете и да не пропускате къстъм игрите с награди. Имаше и коментари от сорта: аз не съм добър, направи нещо за хората, които не са добри на тази игра. Няма проблем, гайс. Всяка седмица ще пускам по едно раздаване в Discord серверите си. Така че линкове в описанието към серверите ми, влизайте и гледайте къде пускам раздаване. Условията за раздаванията в Discord ги пиша, така че четете и се записвайте. И също така ще се опитам да измисля как да го направя. Ще правя раздаване и в социалните ми мрежи, като Facebook, Instagram, Twitter може би. Така че всичко е в описанието. Отивайте, последвайте ме в социалните мрежи, присъединяйте се в Discord серверите, защото там ще е най-лесният начин някой от вас да спечели каквото и да било от мене. Раздаванията ще бъдат само единствено V-Bucks гифт от мен, но хей, безплатен V-Bucks раздавам. Никой не би го отказал, нали така? Сега искам и да предупредя. Ако случайно някоя седмица няма видео, няма шорт, няма стрим, няма раздаване, не се панирайте, не ме тагвайте, не ме спамете. Защо няма раздаване, защо няма видео? Със сигурност нещо е станало и аз ще се старая да си известявам аудиторията в YouTube общност, /community и в Discord
сървъра си и може би на Instagram сторите. Така че да, всичко е в социалните мрежи. Ще споделям, ще се старая. Не искам аудиторията ми да не бъде известена. Та това е, гайс. Ако имате някакви въпроси, споделяйте ги долу в коментарите. Аз ще ги прочета и ще ви отговоря. Надявам се това видео да ви е било информативно. От мене само напред и нагоре и не се отказвайте от това, което искате да постигнете в живота. И също така не забравяйте да оставите по един палец нагоре, да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известията, да използвате моя Support Creator код в Fortnite Item Shop и също така, ако ви кефи контента, който правя, може да изгледате някое друго видео, което се показва в момента на екраните ви.